В предишният епизод босите ни крачета бяха на поклонение. Изкачихме една стръмна скала и се насладихме на гледката към Сегирия. Гледахме диви слонове от първия ред на ложата. Лето ни отново от Шри-Ланка. Приключенци като нас използват обществения транспорт. А усещането е голяма турбуленция. Първи опит с местния транспорт. Автобусите са навсякъде и по всяко време. Бързи, смели и сръчни. С отворени прозорци и врати за проветрение, а който има коса, да не мисли за прическата си. Сцени, които напомнят за комунизъма. Качването и слизането, разбира се, става в движение. Да не се губи време, че всички там много бързат. Вътре гладен не можеш да останеш. Автобус сервизът е 5-звезден и на висок клас. Там на практика можеш да си купиш всичко. От блокче за рисуване до хладилник с фризер. Директно се включваме на Шри-Ланка. И сега, твой номер автобус отива от Кантидом до Патарауела. А до Бобълдол? Автогарата на бившата столица Канди се оказа най-големия организиран хаос, който някога бяхме виждали. Всеки автобус надава клаксон, врява с все сила, минава и спира където си иска и всички отново бързат да бързат. Канди е сравнително голям, предимно хълмист град с стамбулски привкус. Algeria. Yes. Because down there is the big market. Okay. You can see the spices. Yeah. Навсякъде нещо се продава, всеки нещо лекичко те подканва, мирише на подправки и вкусно, дрехи, плодове и зеленчуци се продават рамо до рамо с сушената риба. Всичко е цветно и истинско. Exercise කරලා සමහරුන්ට හති අනේ හති ඔය අරව මේවා මුකුත් නොකර කොල්ලා වගේ ඉන්නේ මම තාමත් උදේ හවා කොත්ත මල්ලි බොන්නේ 50 පැනලා උනත් එයා පිටේ බොමු අපි කොත්ත මල්ලි කොත්ත මල්ලි ඔබට පිහිට වෙන්නේ කොත්ත මල්ලි මට මතක් වෙනවා අම්මා කොත්ත මල්ලි පෙව්ව කාලේ අපිට හැදුන හැම ලෙඩටම අම්මා දුන්න එකම බෙහෙත අනේ මේක බොන්නකෝ. කොත්ත මල්ලි බොමු අපි කොත්ත මල්ලි මොකටද විස්කි බ්‍රැන්ඩි. Магазините за злато са безчет, също толкова са и продавач-консултантите, и клиентските места в тях. Огладняхме и се мъкнахме в първата барачка, а там ядохме най-вкусните традиционни хопари. Това е оризова палачинка във формата на купичка, с цопнато едно яйце вътре за разкош и много лютив сос за автентичност. Вкусно!
задължителната програма по естествен път беше включено пътешествието по една от най-живописните влакови дестинации в света. ЖП гарата беше направо като лъсната обувка с допълнително лустро за блясък. Чиста и спретната като швейцарски кантон. Кой каза Млада? 6 часа и 140 км. Втората класа се оказа повече от прилична. Вратите и прозорците заеха широко за прохлада. Кетерингът 5 звезди, разбира се. А той, влакът, се виеше през такива красоти, които умът дори отказваше да приеме за реално. Чайни плантации, оризови полета, палми и иглолистни гори се сменяха като кадри от случайно разпръснати на земята диапозитиви. Всичките прехвалени хвалби за този влаков друм се оказаха точно през създадено съчинение по картинка за 6-ти клас. Шест часа и 140 км по-късно кацнахме в Бандарауела, където бяхме запланували да правим интересни неща. What's your name? Mishra. Mishra. Yes. Mishra. Okay, Mishra. Nice to meet you, Mishra. Nice to meet you too. И пак се включваме от Шри-Ланка. And Mishra is going to Sayasa. Yeah. Now we're going to cook rice and curry. The 6 vegetables with chicken curry. අහස කඩාගෙන වැටුනත් ගණන් ගන්නේ නෑ පොළව ගිලා බැස්සත් එයා හිතට ගන්නේ නෑ කියන දෙයක් කෙලින් කියන්නට බය වෙන්නේ කැරපොත්තට බය වුණාට යකෙකුටවත් බය නෑ Учиха ни да готвим много вкусните местни гости. Не е лесно да се знае за протокола. දුන්නු උදව් මට මතකයි තවමත් ඔන්න අපි කියාපු සින්දු අහලා සමහරු බැන්නා නමුත් සුනිල් අයියා අපිට ධෛර්යය දුන්නා Двучасовите ни усилия в белене, рязане, мачкане и какво ли още не дадоха резултат. Невероятно вкусни кърита и огромно количество ориз. Then she wants to go to the land like me. Then Mira. After that they are married. And they celebrate a big function like Christmas. Big party. Yeah, characterized. ඇස්වයිස් කර කර නිතරම දෙන්නේ මට වදේ හැමදාමත් පැනලා දැනමුතු කම් දීලා හැම දෙයක්ම කරන්නේ මේ අපේම හොඳට අන්දිනේ උදා වෙලා දිවි ගමන
දේශනාවල නම් කිසි අඩුවක් නෑ බණ අහන්න සෙට් වුණොත් ගෙදර යන්න නෑ දුෂ්ණයයි වංචාවන් දිරවන්නේ නෑ හොර තක්කඩි දේශපාලුව පෙන්නන්නම බෑ කිසිම පක්ෂකට කිසිදා කඩේ යන්නේ නෑ හැබැයි ස්ත්‍රී පක්ෂයට මෙයාගේ අකමැත්තක් නෑ ජාතිය අපේ කුමක් වුණත් ආගම අපේ වෙනස් වුණත් එකිනෙකාට ප්‍රේම කරමු කියලා කියන්නේ පන්දිනේ උදා වෙලා දිවි ගමනේ 65 පිරිලා අද ඉන්නේ hina වෙලා කොල්ලා වගේ තාම ගියා ලෝවේ සහෝදරයන් එන කොටා ගත්තට 40 වසරක් දුර අපි ආවා එකට හැම දෙයක්ම ඔබ කරන්නේ සාධාරණ ලෙසට Критата, които сготвихме преди малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Какво обичаме да правим всеки път по чужбинско? Трекинг в планината, разбира се. И сега не пропуснах. Този път беше двудневен, с нощувка в планината, в малък будистки манастир. Имахме си и един много симпатичен млад водач, който много се забавляваше с веселата ни дружина. Цял ден вървяхме, а местните бяха навсякъде. Неподправени и дружелюбни, готови да дадат най-широката усмивка на света на любопитния европеец. Веднага се забелязва, че навсякъде в планината имаше ходещи към или обратно от училище деца, с бели спретнати ученически униформи, безупречно чисти и изгладени. И тук мъжката половина на дружината ни беше нападната от зверове, каквито се оказаха местните пияници. Уж нищо не усещаш, а тя си пива гадинката от кръвчицата ти и спокойно, без болка. А после, като си тръгне, с часове не можеш да спреш червения ручей. Добре, че имахме застраховки в нас, парченца, от които залепихме на пробива, за да спре теча. И така, в шеги и закачки, сред палми и оризища, сред гори и полянки, малко по малко стигнахме до селото с манастира будистки, който щеше да ни подслони за нощта. А там ни чакаше малкото прилепче, бебе Кирчо, което спасихме от озверели птички с вид на врабче. Мястото за спане се оказа зала за молитви в манастира, където ни послаха на земята по едно дюшече. По-изненадващо от това нямаше как да бъде.
но приключенският любопизъм в такива моменти надделява с пълна сила над желанието за комфорт. По-късно вечерта монахът ни прие и на много разбираем език ни разказа интересни неща за будизма, след което всички заедно направихме медитация. След този интересен ден, за първи път спахме като в общежитие на миньор Перник. Чекпоинт, краката. Чекпоинт. Само да сте докарали някоя пиявица вътре, че ви убия. С челник на главата, че той събира по-малко хвъркати от централното осветление. Добро утро от буддийски манастир някъде из планините на Шри-Ланка. А утрото беше прекрасно, прохладно и освежаващо. Сбогувахме се с манастира и хайде пак по пътеките планински. My daddy has the power and he likes her this way. Well, I called him day and night. I never leave their side singing Om Shakti, Om, yeah. He likes her this way. They live upon the mountain. They're the eternal fountain. Om Shakti, Om. Саша. Singing Om Shakti, Om, yeah. Singing Om Shakti, Om. И тогава, както си вървяхме през поредното селце, изведнъж се оказахме насред едно голямо училище с деца на всевъзможна възраст. До едно са задължителните белоснежни униформи и усмивки полицаи. Само не стана ясно дали те за нас или пък ние за тях бяхме по-голяма атракция. Завръщането в цивилизацията отново стана посредством местния транспорт. 3 броя междуселски автобуси. Пак сте от Шри-Ланка? За това му се вика преживяване от първи и втори порядък. Първи! Втори! Bloody bugger. Hey, bada mabla, bada bada topla, volleyball ladalama. Предвид факта, че в тази част на страната населението е предимно мюсюлманско, мъжката ни половина реши да си пусне брада. Cycle gapla kidik pudi podalama. Don't agree me. Bad girl.
Тук едната половина от стройната ми група реши да прекара останалите дни на едно райско местенце, каквото са Малдиви. Сълзи, прегръдки и целувки и трябваше да се разделим. А другата половина тръгна да дири райски местенца по южното крайбрежие на Шри-Ланка. А то, диренето, започна много добре, както е видно. Отново се включваме от Шри-Ланка. В това видео ще ви покажем най-характерните мимики и жестове на шриланкийците, когато ги срещнеш за първи път. Как изглеждат шриланкийците, когато ги срещнеш за първи път? А когато им се усмихнеш? А как шриланкийците показват знак на съгласие? Как изглеждат шриланкийците, когато ги срещнеш за първи път? И няма да стане явно. Това просто... Шриланкийците, когато ги срещнеш за първи път. Включваме се отново от Шри-Ланка. Това видео... Включваме се отново от Шри-Ланка. Това видео ще ви покажа. Отново от Шри-Ланка. В това видео ще ви покажа Да, записвам.